Едно, две, три. О, симпатяги! Аз съм Денис. Аз съм Филип и днес ще правим не се орига предизвикателството. Да, ето взели сме тук кола и чашки. Yep. И сега трябва да налеем и трябва да се опитаме да не оригнем, за да видим накрая кой как ще се оригне. Да. Дали ще дълго малко се извиняваме, че копираме полските ютубери. Обаче това е шоу бизнес, както го каза един велик певец, Орхан Мурат. Ей, това е. Да, ние нека започваме. И да, сега започваме. Ето ги чашите и да видим кой ще издържи повече. Ай. Перписа за сега. Чен. Бе. Идва. Идва. О. Няма още не. О, гадно е. Мина ми. Лай, човек. Лай. Мене малко ми стана. Не. И гледай, баш накрая се оригна. Ох. Ай, човек. Дай. Чакай. Перписа. Некс ли, бе? Чакай. О. Добре, първа чаша, окей. О. За да цепи корема. Бахта в колата. Бас, човек. Тази... Но бързо, бе! Виж колко изпихме. What? Това не е вярно. Сигурно заради пяната това. Сигурно. Аре, некс. Ая. Чакай. 3, 2. Аз съм мога изпия, некс, обаче. Аз ще се опитам. 3, 2. О. Бе. Не мога преглътна. О. Бе. О. Брат, вече ми е гърлото. Мина ми! Дойде ми човек на корема, само мога пия още. Само че ще ми стане лошо от колата. Вай! Няма да се оригна. Няма да се оригна. Няма. Ми стана лошо, човек, от колата. Пази. Е на мене. О! Филип ми. Вай! Перписа. Ще повърна. Не мога, Филип, не мога. Ой, се оригнал. Ама аз продължавам. Продължай ти си, човек. Това е било много гадно, човек. Чай. Чай, че не е смешно.
Стига, май! Лай, идвам. Лай. Болки в корема. Това е много гадно, нали? Лай, препоти ма. Този за препотяване? Лай. Лай. Да, много гадно. Омага. Оля, чай си го лиш на това. И да, хора, това ще бъде за това рибащо предизвикателство. Вижте, аз пих 2 чаши и половина и направо ми се пръсна корям. Аз си спих 2 чаши и просто ще излязам душата. Даже след малко ще видите едно нещо, обаче след като кажем харесате клипа и абонирате се. Да, му югна пред, слушате сега. Да, ако не сте абонат, какво чакаш? Натисни бутона. Безплатно е. Безплатно е. Да, сега искаме да предизвикаме един човек да го направи той. Той се казва. И това е Боби Див. Да. Бобка, твой ред е да опиташ. Да, това е И да. И да, харесайте клипа, абонирайте се за нашия канал, за да не изпуснете още такива клипове. Надявам се да ви е харесало и да, чао! We make it bang, blood.